Здравейте, приятели! Днес искам да ви разкажа за този уникален проект, който ви дава възможност да печелите добри пари и да бъдете независим напълно. Това е социална мрежа, като Facebook, Twitter, Одноклассники, Google. Само че тук хората не се обменят с съобщения, а се обменят с пари и печелят на процент. И доста хубави пари печелят. Така, гарантийният фонд на този проект е 17 милиона долара. Регистрирани са над 4 милиона хора. Над 150 държави участват в този проект. Проектът е свързан с международни банки. Проектът е сигурен. Има и онлайн магазини, които работят в този проект. Направо от проекта можете да купувате от магазините с парите от проекта. Тук по-надолу можете да видите какво пише преса за проекта. Да си изберете език, на кой език да ви е по-лесно. И така, започваме. За да се регистрирате в този проект, трябва да имате една от социални мрежи. Facebook, Twitter, Одноклассники, няма значение в това да сте регистрирани. Само така може да се регистрирате. Аз имам Facebook, влизам през Facebook. Натискаме на Facebook. Отваряме. Пише моята парола. И влизам. Така, аз влизам директно в моя кабинет, защото съм регистриран. А вие ще влезете от начало ще ви хвърли в регистрация. Самия проект да хвърли в регистрацията, в профил, да. Значи, за да активирате профила си и да получите 50 бонусни долара, първите, задължително трябва да попълните всички полета тук. Псевдоним, името, фамилия и задължително номера на телефона. Код на страната, телефона. Ще натиснете активирам. След 5-10 секунди ще дойде SMS с активация, ще го вкарате, натискате ОК, готово, профилът ви е активиран, натискате още. Тук е серия на паспорта, после ще ви обясня за какво е това нещо, трябва да го вкарвате, може да не го вкарвате в паспорта, но ще ви обясня защо трябва да се вкарва. Индекс, град, тук ще си изберете по какъв начин ще извеждате парите от проекта. WebMoney, Perfect Money, Kiwi. Има много способа. Payer. Така, продължаваме нататък. Натискаме отправить. Готово. Вие сте регистриран. Тук ще се появят първите 50 бонусни долара. След регистрация вие ще ги видите. Как правилно да ги вложите и да почнете да печелите от тези 50 долара? Натискаме на 50 долара тук. Това е вашето портмоне. Тук натискаме мне уже нравится, винаги това го натискаме. И натискаме тук в вложить. И ни излиза такава таблица. Значи, ние какво правим? Вземаме нашите 50 долара. Аз мога да слагам вече на 30 дена, но първите 50 бонусни долара максимално може да се сложат на 10 дена. С срок на 10 дена. Под процент 1,5. Защо 1,5? Сега ще ви обясня. Защо не повече или по-малко. Всеки ден трябва да гледаме статистика. Значи, днескашният среден процент е 1,36. По статистика плюс-минус 2. Но минус 2 това не трябва. На нас не трябва колкото може повече. Значи 1,36 под 1,5 някой ще го вземе. Слагаме на 10 дена. Задължително трябва да има гарант. Какво е гарант?
гарантийен фонд на проекта е 17 милиона. Ако сложим стандарт, ние ще печелим повече пари. Вижте, проекта ще ни взема само 10% от нашите далавери. Но ако сложим гарант, проекта взема 50% и ще печелим за 10 дена. Няма да спечелим 7,5, а ще печелим 3,70 долара за 10 дена. Но ако някой не върне парите, човек, който не взема парите или банка, която ще ни вземе тези 50 и не върне, този проект гарантира и от гарантийния фонд, ако слагаме гарант, той ще ни върне всичките пари. Няма начин как да загубим. Затова е по-хубаво винаги да слагате гарант. Да, те вземат 50%, но ние печелим добри пари. Ще ви обясня по-нататък как се печелят добри пари. Така, продължаваме нататък. Слагаме гарант 10 дена, 1,5 и потвърждаваме. Аз нямам да натискам потвърждавам, защото това не са бонусни долара. Аз ще ги покажа как работя с истински пари. Така, аз вложих 115 долара. Ще ви покажа една много хубава схема, която след 2 месеца ще можете да печелите по 100 долара всеки 11 дена и да ги вадите. Или ако искате да ги трупате парите и да си увеличавате процента и след 5 месеца ще вадите по 500 долара, например, всеки 11 дена. По какъв начин става това? Някой си слага повече пари. Имам приятели, които сложиха и по 500 долара и веднага почнаха да вадят много по-голям процент всеки 11 дена. А те с 500 долара си остават и се въртят. Значи, тук има два начина на печелени. Единият начин е най-бързия да си сложиш минимални пари на сметката, както направих аз 115. Някой има възможност повече да сложи повече, всичко зависи от човека. Или втория начин е без да влагаш пари, влизаме в поддръжка. Не беше в поддръжка, влизаме. Така, влизаме. Ето. Филиал. Какво е това? Тук показва вашия линк за регистрация на други хора. В този сайт без такъв линк никой не може да се регистрира. Задължително някой трябва да ви даде покана да се регистрирате. Ви през вашия този линк ще поканвате вашите приятели. Съответствено, те, когато ще се регистрират, те ще бъдат под вас. Аз съм поканил ето 40 души. Те са под мене. Влизам да видя кой съм поканил. Има доста хора тук. Ето Пепа Василева сега е най-активна. Тя покани под нея вече 25 човека. Ние можем да натиснем и да видим кой покани тя под нея. По какъв начин ние печелим тук? Всеки човек, който се влага, прави някаква, дава парите под процент, ние от него печелим 50% от неговата печалба, но той нищо не губи. От всяка негова сделка ние печелим 50%. Този е втори начин на печелене. Аз ще ви разкажа, тук няма какво да разказвам повече. Поканвате приятели, те се регистрират, правят сделки и ви печелите 50% без да губят те нищо. По първия начин, най-бързия, който се развива в този проект, който как може да се развие човек, това е, ние имаме 115 долара наши вложени. Влизаме и натискаме занятие. Да вземем още 100 долара на заем. За какво ни е още 100 долара на заем? Когато вземем още 100 долара на заем от някакъв друг човек, ние повече от 100 долара не можем да вземем. Можем да вземем такава сума на заем от друг човек, колкото имаме на сметката си. Когато вземем още 100 долара, ние имаме 200 долара, ще имаме общо. Този уникален проект ни дава възможност да вземем кредит на арбитраж 3 пъти повече, отколкото имаме ние общо.
Значи ние ще имаме 200 долара. Влизаме кредит на арбитраж и той ни дава 3 пъти повече. Сега имам 100 долара и той ми дава 350 долара да взема на заем на 11 дена. Винаги вземаме на заем на 11 дена. На 11 дена под процент 0,5 той ни дава на заем. А ние тези 350 долара ще влагаме на 11 дена под процент 1,5 и ще печелим още на разликата. Значи сега имам 100 долара и мога да вземам кредит на арбитраж 350 долара още. Но ако взема на заем от друг човек още 100 долара, ще имам 200 и кредит на арбитраж ще ми дават 200 на 3, това са 600 долара. И общо ще имам 800 долара, които ще ги давам на 11 дена под процент 1,5. Ще ви обясня как става това. Значи влизаме, мога да взема направо цялата сума на заем да поискам от системата, но по-лесно е, по-бързо ще ми намери системата, ако ги разделя по 50. 50 долара ми трябват на 11 дена под процент, който искам да взема, 1,3 искам да взема от човек. Задължително гарант. И натискаме изпрати. Потвърждаваме. Натискаме на мен ми харесва. Така. Ето първия ми запрос за 50 долара. Натискам. Ето, искам 50 долара на 11 дена под процент 1,3. Той сега е неактивен. Когато системата ще ми намери човек, който ми дава, тя намира 2-3 часа някъде, тя сама ще намери. Тук ще бъде написано активен. Той сега е неактивен. И ми трябват още 50 долара на 11 дена под процент 1,3. Защо 1,3? По-бързо ще ми дадат. Ако ми сложа по-малък процент, по-бавно ще ми намерят човек, който ми дава под такъв процент. А 1,3 ще ми намерят по-бързо. Слагаме гарант и изпращаме. Потвърждаваме. Готово. Аз чакам сега да ми дойдат още 100 долара от някакъв човек, за да мога да имам общо тук 200 долара и да взема още 600 под процент 0,5 от самия проект. Ще ви покажа по-нататък в видео. Така, ето ги двете. Единия и втория. Информация за заем. Сега чакам да са активни, да ми дадат тези 100 долара. Докато чакам, ще ви обясня за така. Ще ви обясня по таблица как се правят, по какъв принцип ние ще правим пари. Сега се отваря. Значи от 100 долара ние за 2 максимум, от 2 до 3 месеца ще постигнем, после всеки 11 дена ще вадим по 100 долара. Значи, тук имаме една таблица. Какво означава тя? Това са нашите средства. Първото поле е жълто. Ние имаме 100 долара. Второто поле е 100 долара, които ги вземаме под гарант, за да имаме общо 200. И третото сайта ни дава 600 на арбитраж под процент 0,5. Тази схема автоматически всичко изчислява. Специално е направена. Аз ще я изложа в своята група за WebTransfer. Тя се нарича в Facebook WebTransfer, парите работят за нас. Можете да ме намерите там. И ще бъде всичка полезна информация, ще я слагам там. Значи 100 долара слагаме, вземаме под гарант още 100. Тук на 11 дена вземаме от друг човек,
под процент 1,3, както направихме, още 100 долара. Тук 11 дена слагаме, ние всички 800 долара ще ги даваме под процент 1,5. И тук кредит на арбитраж също на 11 дена под 1,5. Чиста печалба за 11 дена ще бъде 25 долара. Съответно, след 11 дена ние правим същото и след 22 дена ние имаме 150 долара. После на 11 дена правим всичко същото с 150 долара. 150 долара са нашите средства. Вземаме 150 долара още от друг човек и кредит на арбитраж 3 пъти повече, защото ще имаме общо 300 долара ни дава 900. И това са 1200 долара. И още след 11 дена ще ни дойдат чиста печалба 38 долара. Правим още 11 дена по същия начин и след 32 дена можем да сложим от собствени пари, вече ще ни бъдат 200 долара. И по същия начин правим 200 долара нашите пари, 200 долара вземаме назаем от някой под процент 1,3 и кредит на арбитраж ни дава 1200 вече, защото имаме общо 400, той ни дава 3 пъти повече, 1200. И започваме от тук по-интересно става. Това е след един месец с 100 долара работа. Чиста печалба за 11 дена ще ви бъде 50 долара. След това е по-лесно. След 11 дена пак слагаме, вече имаме 250 долара. Чиста печалба вече е 63 долара. Вече можем да сложим 300 долара. $75 долара. Вече можем да сложим 400 долара, защото имаме и остатък там. Тук можем да слагаме само кратни на 50. 100, 150, 200, 300, 350, 400 и така нататък. Значи можем да сложим вече 400, защото ще имаме остатък от другите пари. Вече можем да сложим 400. И започва се. След 2 месеца и 20 дена, всеки 11 дена ние ще вадим 101 долар. Но има хора, които искат да достигнат повече. Аз имам приятел, който има вече на своята сметка 1000 долара. И той всеки 11 дена се вади по 253 долара. Това на месец са 750 долара. Много добре, според мен, без много вложение, само с 100 долара вложение. Може и без вложение, който иска, но малко по-дълго става, докато се съберат малко средства от всички партньори, които ги поканвате. За мен по-лесно беше да сложа 115 долара, да мога да се въртя по-бързо да набирам пари. И така, аз ще продължа видео след когато ще ми дадат назаем още 100 долара. За сега не са активни. Ще чакаме. И така, ние продължаваме. Виждаме, че нашите запроси за заема станаха активни. И двата. Вече имаме общо 216 долара. Какво правим сега с тези 216 долара? 116 бяха нашите. Още 100 долара взехме на заем. И сега можем да вземем кредит на арбитраж 3 пъти повече. Влизаме в кредит на арбитраж и виждаме, че системата ни дава 600 долара да вземем на заем по процент 1,5. Това е много изгодно, защото ще ги даваме под процент. Сега ни дава под 0,5, а ние ще ги даваме под 1,5. Също така вземаме на 11 дена. Изпрати запитване. Готово. Общо имаме 816 долара. И ги влагаме на 11 дена по 50 долара с гарант задължително. Дена под процент 1,4 по-бързо да заменят. Защото днес е 1,20. Да, малко се сменя
процентажа. 1,4 ще ги вземат много добре. Потвърждаваме. Има такава опция, колко пъти наведнъж да дадем по 50. 10 пъти това са 500. Имаме 800. Потвърждаваме. И още не останаха. Така, 11 дена. Под процент 4 с гарант. Още 6 не останаха. По 50. Готово. Можем да проверим, например, още един път, че повече нямаме пари. Всички са изпратили. Да. Нямаме повече. Всички са изпратили. И можем да ги видим сега. Ето, всички наши. Те сега са неактивни, когато някой ще ги вземе, а бързо системата намира човек, на който му трябва, ще бъдат активни и след 11 дена ще спечелим на процент първите 25 долара чиста печалба. И по-малко така нарастваме и след 2 месеца стабилно можем да вадим по 100 долара всеки 11 дена само от проценти. Така че предлагам да се присъединявате. Тук няма никакъв риск да загубите пари. Линка за регистрация ще бъде под видео. Има група специална в Facebook. Казва се WebTransfer. Парите работят за нас. Там ще слагам всичка полезна информация за нови видео. Следващото видео ще покажа как се вадят пари от този проект. Ако има някакви въпроси, пишете в групата. Ще ви отговоря. Приятна работа! Само исках да ви покажа. Минаха 5 минути и вижте, всички вложения са активни вече. Хората ги взеха. Влизаме, виждаме кой взе на 11 дена. От 4 като сложих. Така че всичко работи много бързо. Започвайте, не отлагайте. Времето минава много бързо. А ви за това време можете да постигнете добра финансова печалба.